Здравейте! Предимно ясно време ни очаква до края на деня, а утре ще бъде слънчево. Максималните стойности в страната ще бъдат между 30 и 35 градуса. В София след обед се очакват около 30 градуса. Вятърът ще бъде слаб в източна България до умерен от север, североизток. В планините също ще бъде слънчево, ще духа слаб, а по най-високите върхове на Рила и Пирин вятърът ще бъде умерен от север. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 23 градуса, на 2000 метра около 15. И на морето слънчево, с умерен вятър от изток, североизток. Температурите в курортите ни ще бъдат около 28-30 градуса. Морската вода е с температура 27-28 градуса. В четвъртък и в петък също ни очаква слънчево време. Температурите ще се повишат и в петък максималните ще бъдат между 33 и 38 градуса. През уикенда ще има валежи, в събота ще вали в северозападната част от страната, а в неделя и на изток. В събота в повечето райони температурите ще останат без съществена промяна. В неделя ще бъдат с няколко градуса по-ниски. Такава е прогнозата. Хубав ден с BTV!